Здравейте! Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. С тази публикация ще се спре за кратко на краката и тяхното заболяване, по-точно болка и блокиране в колената. Краката са в периметъра на земната чакра и тя отговаря за правилното им захранване. В момента много хора имат блокажи в тази чакра и съответните й болести. В един друг план тя отговаря за отношенията с майката Земя, респективно с биологичната ни майка, и естествено имаме проблеми в тази връзка, заложили сме ги преди инкарнацията. От една страна, блокажите и болките в колената са израз на неудовлетворителна връзка с майката, но от друга страна, това е гордостта. Гордост е, когато се мислим за повече от другите и се виждаме като по-умни, можещи и знаещи от тях. Позволяваме се да ги учим как да живеят, даваме им акъл постоянно и ги съжаляваме. Точно по този начин ние извикваме хора, енергийни вампири в живота си, които естествено ни разказват